Преди няколко дена говорихме за това, как като обсъждаме другите, всъщност говорим за себе си. И решихме да отправим едно предизвикателство. Просто да опитаме заедно. 21 дни без да коментираш никого. Нито на глас, нито в мислите си. 3 седмици, в които вместо да кажеш виж какво направи този, да си поемеш спокойно въздух и да се обърнеш към себе си. Ще се изненадаш колко често несъзнателно обсъждаме, дори с добри намерения. Но когато спреш да обсъждаш, нещо невероятно се случва. Тишина, мир и пространство. Мислите се подреждат, отношенията омекват. Защото когато не коментираш някой друг, ти започваш да виждаш. Но наистина да виждаш. Това предизвикателство ще ни направи по-свободни от нуждата да доказваме, да съдим, да сравняваме. От днес започваме 21 дни без да коментираме никого. Ако се хванете, че го правите, не се съдете, усмихнете се и продължавайте. Без да съдите. Присъединете се към нас. Споделете видеото с хаштаг 21 дни без коментар. Нека създадем вълна от осъзнатост и мир. Колкото по-малко говорим за другите, толкова повече чуваме себе си.